Devorex Classic 120 е завършена система за покривно отводняване, създадена за да улесни потребителите при монтаж и поддръжка. Конструирана е изцяло от ПВЦ с фокус върху функционалност, устойчивост на атмосферни влияния, удобство при сглобяване и безшумно отвеждане на водата от покрива. Сайтът на Devorex предоставя цялата нужна информация за самостоятелно проектиране на отводнителната система, от продуктов каталог до монтажни инструкции. Измерват се стрехите на покрива, определят се броят и разположението на водосточните тръби, както и посоката на оттичане. Прави се схема и се изчислява необходимото количество улуци, снатки, скоби, ъгли, водосточни тръби и свързващи елементи. Devorex предлага своята система Classic 120 в 8 различни цвята. Така улуците могат да се съчетаят визуално с цвета на фасадата на сградата, покривното покритие и дограмата. Цветовете са устойчиви на UV лъчи, не избледняват с времето и не се нуждаят от допълнително боядисване. Монтажът започва с натката с дренаж или така нареченото казанче. Основният елемент, който определя мястото, където водата ще преминава от хоризонталната към вертикалната част на системата. Така се определя и мястото на монтаж на водосточните тръби. Под всяка снатка с дренаж. За да се предотврати компрометиране на улука при падане на тежки снежни маси през зимата, трябва да се предвидят съответните разстояния за навлизане на керемидите в улука и височината на монтаж. Горният тръп на казанчето трябва да бъде на около 2 см под линията на продължението на готовия покрив. Ако ще използвате битумни керемиди, можете да мерите от фолиото. А ако ще има керемиди, предвидете височината на скарата заедно с тях. Така свличащи се маси сняг или лед няма да наранят улука. Монтажът на първата снатка е важен, тъй като определя височината на всички улуци след това. Снатката се монтира хоризонтално върху челната дъска на стрехата с 3 винта, като конструктивно е проектирана така, че да осигурява стабилно закрепване. Вътрешната й част има ясно отбелязани ограничителни линии, които показват докъде трябва да се вкара улукът. Това осигурява както точна сглобка, така и място за линейно разширение на ПВЦ материала при температурни колебания. Следва определяне на наклона на улуците. Това е една от най-важните стъпки за правилен монтаж на всяка отводнителна система. Стандартът при системата Classic 120 на Devorex е 4 мм наклон на всеки метър дължина. Това означава, че при скат с дължина от 10 метра, крайната точка на улука трябва да бъде разположена с 4 см по-високо от началната. За точност при работа е препоръчително използването на лазерен или воден нивелир. Не правете грешката да мерите според челната дъска, защото тя може да не е нивелирана. Правилният наклон гарантира, че водата ще се оттича по улука без да се задържа или да прелива. След определяне на наклона се монтира крайна скоба. При всяка снатка се поставят допълнителни скоби на 10 см от двете страни, за да се гарантира здравина на връзката. За по-голяма стабилност, скобите около ъглите се поставят също на 10 см от всяка страна, за да се избегне провисване или пренапрежение. Опънат канап между двете крайни точки ще улесни монтажа на междинните скоби и ще гарантира точен наклон на улука по цялата дължина на ската. Останалите скоби се монтират на стандартно разстояние от 50 см. В региони с по-обилни снеговалежи е препоръчително разстоянието да се скъси до 40 см. Скобите се монтират директно към челната дъска с 3 винта, следвайки наклона на канапа. Всички скоби трябва да бъдат монтирани така, че да опират в него, без да го притискат и без да остава разстояние. Това осигурява равномерен наклон по целия скат на покрива към снатките с дренаж. Скобите поддържат улука и осигуряват неговата стабилност.
След монтаж на скобите се преминава към изрязване и подготовка на улуците. Стандартната дължина на един ПВЦ улук от системата Devorex Classic 120 е 3 метра. Измерва се необходимата дължина на улука и се отбелязва мястото на рязане. Улуците се режат лесно с глушлайв с тънък диск. ПВЦ материалът, от който са изработени улуците, не се топи, а се разпрашава при рязане. Ръбовете не се деформират и срязът остава чист. Преди монтирането на улука, гумените уплътнения в снатките трябва да се намажат с лубрикант. Това улеснява сглобяването и предпазва уплътнението от надиране или усукване при поставянето на улука. Иновативната система Single Click на Devorex осигурява бърз и лесен монтаж. Работата започва с задния ръб. Той първи влиза под фиксиращия кант на снатката или скобата. След това улукът внимателно се приплъзва до обозначената линия вътре в снатката. Тази маркировка показва докъде точно трябва да влезе елементът, за да има необходимия луфт за разширение. След като позицията е нагласена, се преминава към предния ръб. Той се натиска леко навътре, докато щракне в скобата. Това става с равномерен натиск, без усукване или усилие. Когато улукът легне на мястото си, се проверява дали има добро прилягане по цялата дължина, дали е равномерно легнал и дали няма хлабини. Ако монтажът е направен правилно, улукът не трябва да се движи, да се усуква или да стои под напрежение. Ако дължината на покривния скат надвишава 3 метра, улуците се свързват с снаtka. Това е елемент със собствени уплътнения и фабрични отвори за винтове. Важно е снатката да се монтира по наклона на улука, а не хоризонтално. Това гарантира, че водата ще преминава без да се задържа или прелива при по-силен дъжд. Преди да се монтира, улукът се измерва и се отрязва точно, като се предвиди и разстоянието за вкарване в снатката до ограничителната линия. ПВЦ материалът се разширява при нагряване, особено през лятото. Ако елементите са притиснати плътно, снатката може да се издуе или да се отвори с времето. При чупки на покрива или ъглови зони се използват ъглови елементи. Стабилността на ъгъла е особено важна, защото там често се натрупва вода при по-силен дъжд. Затова скобите в близост до ъгловия елемент се монтират в максимална близост, обикновено на 10 см от двете страни. Какъвто и да е ъгълът, напрежение между него и улуците не трябва да има. Затова системата на Devorex Classic 120 предлага два варианта. Стандартен фиксиран ъгъл от 90 градуса и променлив, който може да се регулира между 60 и 160 градуса в зависимост от геометрията на покрива. Ако ъгълът на покрива не е прав, се използва променливия ъгъл. И този фабричен елемент от вътрешната страна е със стандартните за системата фабрични гумени уплътнения. Елементът е оформен така, че да следва геометрията на покрива и позволява точно и водоплътно съединяване на улуците под ъгъл. След улуците се монтират крайните тапи, които затварят водния път и предпазват от изтичане на водата в края на системата. За правилен монтаж е необходимо ръбът на улука да бъде чист и равен. При нужда се обработва с финна шкурка. Уплътнението се смазва с лубрикант, след което тапата се поставя чрез равномерен натиск. Това осигурява сигурно и дълготрайно затваряне на улука.
След монтажа на улуците се преминава към вертикалната част на отводнителната система – водосточните тръби. Скобите са първото нещо, което се поставя при изграждането на вертикалния водосток. Те определят оста на тръбата и осигуряват нейната стабилност. Правилото е просто – скоба на всеки 100-150 см. При сгради, изложени на силен вятър, разстоянието може да се намали. Първата скоба се монтира възможно най-близо до изхода на снатката с дренаж, за да се поддържа стабилна връзка още от началото. Последната малко над нивото на земята или на мястото, където тръбата ще се свърже с шахта или друга система за оттичане. След като скобите са на място, се монтират елементите, които отвеждат водата от улука към водостока. Обикновено това са две дъги по 67,5 градуса. Те се съединяват така, че водата да се насочи право надолу. Естествено, най-важно е точното измерване между елементите. Двете дъги се съединяват с парче от водосточна тръба. Рязането на водосточната тръба изглежда елементарно, но точно тук често се допускат малки грешки, които после създават големи проблеми при сглобяването. Препоръчително е отбелязване по цялата обиколка на тръбата с ясно видим маркер. Ако се налага удължаване на вертикалния водосток, се използва муфа – съединителният елемент, който позволява свързване на две тръби. При монтаж се оставят по 5 мм луфт от всяка страна, за да се компенсира разширението при високи температури. Важно правило за вертикалната част на отводнителната система е винаги горният елемент да влиза в долния. Така водата се оттича по вътрешната страна на тръбата, без възможност за изтичане през фуги или пролуки. След като всички елементи са монтирани, улуци, снатки, ъгли, тръби, скоби и тапи, системата е готова за експлоатация. Препоръчително е да се тества с наливане на вода, за да се провери наклонът, стабилността на връзките и цялостното оттичане. Всеки елемент от системата Devorex Classic 120 е част от завършено инженерно решение, базирано на стандарти, изпитани материали и ясно дефинирани правила за монтаж. Продуктът е подходящ както за самостоятелен монтаж от собственици на къщи и сгради, така и за професионални строителни фирми и монтажници. При правилен монтаж и спазване на инструкциите, Devorex осигурява 10 години гаранция на своите системи за отводняване.